Читалнята, както ние обичаме да казваме, е малкият диамант в центъра на София. Освен, че сградата прилича на, именно на този скъпоценен камък, тук се побират хиляди книги и много знания и много хора така са се привързали към това място и ни посещават най-редовно, за да си вземат книги. Това е библиотека. Това лято навършваме 7 години. Преди 7 години, на 24 май, беше първата акция по събиране на книги. Тук пред читалнята, тогава още не е бил завършен ремонта на сградата. И тогава идеята е била да се съберат книги, за да се запълни библиотеката, както виждате и зад нас рафтовете. От тогава са започнали да се пълнят. Сегашната ни кампания се казва да съберем 2022 книги за библиотеките в цялата страна по случай 24 май 2022 година. И съответно събираме книги от читатели, като в замяна, като за благодарност им даваме безплатни читателски карти за нашата библиотека. Всъщност това е идеята на нашата библиотека, да се, ако някой иска да стане читател, условието е да ни дари поне една книга. Няма абонамент, който да се заплаща, читателските карти са безсрочни и съответно всички книги са събрани с дарения от нашите читатели. Смятаме, че библиотеките имат нужда да се захранват. Тази кампания провеждаме поредна година и съответно на този етап сме дарили на библиотеките над 35 000 тома книги с помощта на гражданите и на нашите читатели. В цялата страна. Регионални, общински, читалищни библиотеки, училищни библиотеки, редовно, благодарение на медиите покрай кампаниите, все повече библиотекари научават за нашата кампания и се свързват с нас с призив да им дарим и на тях книги, да ги включим в списъците ни. Ние, разбира се, удовлетворяваме техните желания, съобразяваме се с техните нужди, дали имат нужда от повече български романи, или пък, тъй като те обикновено са дефицит, за съжаление, съвременната българска литература в библиотеките, дали пък имат нужда от детски книги, които също са дефицит, а децата всъщност се интересуват и подбудени от техните родители, има търсене, но закупуването на книги е, нали, скъпо за библиотеките, те за съжаление не разполагат с твърде много бюджет, за да го правят, съответно ние се включваме да поне някой друг раф да запълним с нашата кампания. Кампанията стартира на 1 май тази година и продължава до края на месеца, като ние работим от понеделник до неделя от 10 до 8, без почивен ден, съответно приемаме дарения всеки ден. И на 24 май, тогава обикновено има най-много книги при нас. От 1 май колко книги сте събрали? 714 книги за тези дни. Обикновено, не че се хвалим, но успяваме да постигнем, защото всяка година, миналата година кампанията беше под надслов да съберем 2021 книги. Всяка година надхвърляме поставената ни цел и ние сме много доволни от това. Миналата година, за съжаление, покрай пандемията имаше повече затруднения. Отново успяхме, над 3000 книги събрахме, но не бяха толкова, колкото предходни години. Сега се надяваме, че ще удвоим дори това число. Това са нашите тайни надежди. Надяваме се все пак 2022 книги да съберем. Оттам насетне ще бъдем само щастливи, че за всяка следваща бройка книга. Смятаме, че по библиотеките трябва да има нови книги, защото това е начинът да се привличат млади, нови и млади читатели. И съответно, тъй като е трудно за библиотеките да си закупуват големи количества книги, ние смятаме, че трябва да направим нещо по въпроса и ето какво правим вече няколко години. Има и деца, които даряват детските си книги, които вече са надраснали. Има хора, които просто непрекъснато си купуват книги, те не използват библиотеки, обаче са наясно, че не могат да залежават книгите, защото някои от тях няма да бъдат прочетени втори път. И съответно те ги даряват, за да им дадат нов живот. Има хора, които ни пишат дори в социалните мрежи да ни питат дали могат да ни изпратят от града, в който те живеят, книги. Ние ги съветваме да дарят на местната библиотека, защото това е само един разход, който ще се осъществи. Няма нужда, може, ако не са от София хората, директно на регионалната библиотека или някоя близка читалищна библиотека да дарят, или както те сами преценят.